Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Една голяма част от тях са свързани с представянето на Ферари, с много добрите резултати по време на предсезонната подготовка. И Христо Лолов пита, може ли да се каже, че Ферари имат предимство пред останалите. Мирослав Алексиев също така търси повече информация за това дали авансът наистина е половин секунда пред Мерцедес, дали Торо Росо и Ред Бул ще бъдат по-близо. Изобщо, какви са така предварителните очаквания за представянето на Ферари и останалите в първенството през тази година? Да, при всички случаи, след видяното на тестовете в Барселона, Ферари са безспорни фаворити, защото автомобилът им показа много добра скорост и в една обиколка, и в дългите серии от турове. Наблюдателите внимателно следиха поведението на колата като преминаване на завоите, в скоростните криви, начина по който автомобилът се държи, подсказва, че той наистина е доста удобен за каране, с едно постоянно темпо преминава във всички сектори на трасето, така че Ферари изглеждат фаворити. Те подобриха много конструкцията от миналата година. Отбора изглежда спокоен в момента след отстраняването на Маурицио Рибабена. Има една нова енергия, която би трябвало да даде допълнителна сила. Да видим в крайна сметка как ще започне първенството, как ще се развива обаче в следващите етапи колата на Ферари. Тя наистина е много интересна, много оригинално конструирана и резултатите, които постига сега и с променената аеродинамика, с променените гуми на Пирели, дават надежда, че Ферари ще се върне на върха. Дали ще се случи, разбира се, предстои да видим, но факт е, че действително резултатите от подготовката преди началото на първенството тази година поставят Ферари категорично в позицията на фаворит. До някъде това натоварва допълнително психически отбора, но в Ферари винаги напрежението е толкова голямо, че едва ли тази позиция е нещо, което може по един и по друг начин да спъне отбора, да го натовари допълнително. Мисля си, че всички са наясно с целта, която имат. И вече ясно виждат и пътя по който могат да стигнат до нея. Сега, дали дистанцията е половин секунда, две десети, в различните анализи и калкулации, които бяха направени преди началото на първенството, резултатите са различни, като темпо в състезателни условия, при всички случаи разликите ще са много по-малки от половин секунда или 30 дори. Мисля си, че в състезателни условия и Red Bull ще бъдат по-близо до Ферари. Така че нека да не прибързваме и с тези цифри. Да, GPS данните са категорични, че примерно със сигурност има над секунда и над 10,5 разлика между Ферари и останалите, но пак има много условности в използването на гумите, в количеството гориво, в автомобилите и така нататък. Сега вече, когато започнат да използват всички едно и също количество гориво в квалификацията в събота в Мелбърн, ще имаме малко по-голяма яснота за съотношението на силите, но пак е малко условно, защото Мелбърн е много характерната се, много различната се от останалите и не бива, как да кажа, не бива и то да ни бъде абсолютен ориентир за съотношението на силите. Спомням си миналата година феноменална квалификационна обиколка на Хамилтън с каране, с начина му на управление в тези остри завои, с които е характерно трасето в Мелбърн, и много сериозна дистанция с Ферари, която реално не съществуваше като съотношение на силите между колите. Така че интересно ще бъде със сигурност, но обобщавайки въпроса, да, наистина Ферари започват като фаворити. Благодаря за повдигнатите от вас въпроси и ще бъдем отново заедно съвсем скоро.